Здравейте! Днес ви представя автоматика CAT на Ерека за плъзгащи мотори до 800 кг крило. Нейното съдържание – комплектовка. Започваме с две дистанционни в комплекта, които са двубутонни. С горния бутон имаме пълно отваряне на вратата, с долния бутон има опция за пешеходно отваряне или да се отвори около 1 метър, за да може да премине пешеходец и отново да се затвори. Това спестява направата на пешеходна врата до основната. Комплект фотоклетки с окабеляване. Има опция да се поръчат и безжични фотоклетки, ако няма възможност за окабеляване. Имаме сигнална лампа, LED сигнална лампа, която е много важно да подчертая, енергоспестяваща. Крепежи за нея. Ето е самата лампа. Тя е доста широк диапазон, работи от 12-24 волта до 220 волта може да работи, в зависимост от захранването. Имаме и антенен усилвател, ако е необходимо. В комплект имаме и 4 метра рейка. Метална рейка, която се захваща към вратата посредством тези дистанционери с заваряване или с болт, вече зависимост как. Рейката позволява реглаж ето тук в тази част. Болта може да играе нагоре-надолу. Ако вратата се измести след време. 4 метра имате в комплекта. Допълнително се поръчват още рейки на по 1 метър на парчето. Тук е самият двигател с пълни инструкции за окабеляване, механичен монтаж и програмиране. Имаме ключета за освобождаване, когато няма ток, което ще покажа след малко, както и пълен набор от планки за захващане, болчета, гайки и най-важното двата магнитни крайни изключвателя за отворено и за затворено положение на вратата. Ето е самия мотор. Тук имаме и планка за захващане към основата с дупки за кабелите, откъдето да минат. Ето самия двигател. Това му е задната част с вратичката за освобождаване, когато няма ток. Тук е и предната част, която е колелото, което е изцяло метално. В практика има много дълъг живот, защото няма нищо пластмасово вътре в него. Когато няма ток, вратата трябва да се отключи, което става с тези ключета. Ето така се освобождава вратичката и след това тук вече зъбното колело почва да се върти свободно и може да движите вратата на ръка. Контролният блок е вграден в двигателя и е максимално улеснен за програмиране и настройка. Двигателя е на 220 волта. Ето самия контролен блок. Има тримърчета за настройка на мощността, на времето за работа, на автоматичното затваряне, както и различните функции на дистанционното. Има си клеморед, който е описан в инструкцията, кондензатор за двигателя и двата датчика за отворено и затворено положение за магнитите. Асинхронен двигател, който
редуктор му е в грес изцяло, което е запечатано и не може да влезе вода вътре в него. Двигателът е с доста дълъг живот, тъй като няма четки, които да се обслужват периодично. Тук пише серия номер на двигателя, годината на производството и мощността на самия мотор. Това е за днес с мен. Приятен ден!